Здравейте, вече сме на мястото, в което ще се видим с Росен Бъчваров, говорителя на НАП. Честит празник, честито Възкресение Христово. Христос Воскресе, също така трябва да се поздравим. Воистина Възкресе. Как сте, господин Бъчваров? Отлично. Така, в продължение на Великденския дух имаме и награди за някои от вашите зрители. Ще зарадваме. Няма да правим политически коментари, разбира се. Усъмниха се тук нашите събеседници в събираемостта на данъците, но впрочем приключи сега с началото на май месец, приключи кампанията. Кампанията приключва във вторник. Да. Как ще отчетете? Това е последния шанс на хората да декларират доходите си за миналата година. И аз така горещо ги насърчавам да използват персоналния идентификационен код, който им дава безплатна възможност да го направят. Все още има хора, които може би не са го направили, така ли? Да, и всъщност вторник, 3 май, това е крайния срок. Този, който е закъснял, има последен шанс до 12 през нощта, ако реши да декларира онлайн. Да. Добре, предлагам ви да не разваляме повече настроението на хората на Великден, няма да говорим за пари. Искате да се... Добре, нека първо да се завъртят. Да спазим онова условие на зрителите, които искат да получат по-голям шанс, за да спечелят касова бележка. През това време ви предлагам да си изберете едно от нашите прекрасни великденски боядисани, шарени, писани яйца. Зеленото си избирате. Зеленото, да. Аз ще взема оранжевото, нека ако искате да... Ще се борим ли? Ще се борим, разбира се. Мисля, че Фиска има слабата позиция. Дайте отзад. Аз много обичам така да показвам на данъчните как... Успяхте да победите Фиска. Временно. Така, яйце победите, уважаеми зрители, не е дървено, нали така? Запазвам си го за следващите гости и за следващата борба. Добре, какво ново? Статистиката за седмичната статистика? Наближаваме половин милиард лева регистрирани касови бележки, на стойността на касовите бележки. Вече имаме над 27-8 милиона регистрирани касови бележки, така че да, популярността расте, още повече, че наближаваме и към връчването на голямата награда през коледните празници, което е чудесна лека кола. Да, остана само да кажем, че тази седмица, днес на Великден, на 1 май, ще изтеглим две награди. Голямата седмичната, разбира се, с телефона и голямата месечна награда, която е чисто нов плазмен телевизор. Заповядайте да видим сега кой ще бъде победителя. Да. Това е човек, роден през 1972 година, октомври месец на 19-ти. И това е всъщност госпожа Вълчева от Кърджали, която си е купила нещо за 9 лева и 99 стотинки. Две бързи резерви. Това е господин Сакалов от Стара Загора. И госпожа Димитрова от Варна. Преминаваме към... Така, набързо изтеглихте резервите. Да, излезте, за да минете към другата награда. Сега това, което видяхте току-що, беше седмичната награда с мобилния телефон. Започваме да разбъркваме егенетата и за голямата месечна награда. Това е месечната награда. 40-инчов телевизор, LSD с интернет и всички възможни екстри. И наградата отива при някой роден през 90-та година от Перник и това е госпожа или госпожица Мирчева. Чудесно! Госпожица Мирчева от Перник, която е пазарувала за 22 лева, ще гледа телевизия на новия телевизор, чисто нов, който ще й бъде подарен от Националната агенция за приходите. Тя обаче, ако е изгубила своята бележка, да, не я пази, трябва да има резерви. Ето сега господин Бъчваров тегли резервите. С Стефанова от Троян. Госпожа Стефанова от Троян е едната резерва. Тази е втората резерва, аз се изтеглих много бързо. Да. Но нека да изтеглим и още една трета резерва, примерно, за да сме напълно сигурни. Госпожа Найденова от София за 4,85. Всичко важно по тази лотария може да бъде прочетено на kasovbon.bg. Добре, ако искате нещо друго да ни разкажете? Това по отношение на лотарията. Горещо препоръчвам на вашите зрители да не забравят, че вторник, 3 май е последния срок за деклариране. И тези от тях, които все още не са си взели този персонален идентификационен код, могат да го направят във всеки офис на НАП, без значение кой, и да го ползват не само да декларират данъци, но и за много подробни справки в личната си данъчна сфера. Всякакъв вид други услуги. Добре, може би съвсем скоро ще отчетете кампанията наистина, когато приключи в средата на май, когато ще се видим още веднъж. Говорителя на НАП Росен Бъчваров в нашето празнично днес студио, за да направим щастливи поне най-малко двама от зрителите на Националната телевизия. Благодаря ви, господин Бъчваров. На добър час.